реших да замина за Америка март месец миналата година, като решението беше взето и повлияно от желанието ми да избягам от тук, за малко да остана сама, да отида някъде много далеч, за да мога да преосмисля нещата в живота си, да разбера това на какво съм способна и възможно ли е, способна ли съм да оцелея някъде сама, далеч от семейството си, от приятелите си. Америка беше страната, за която съм слушала много от приятели и познати, за която съм чела много и я избрах като дестинация, без да се замислям. Без да се замислям, също така заминах и сама, за да мога наистина да почувствам това, което би ми дало престоя ми там. Срещнах много хора, много нови приятели. Мисля, че пораснах, както казах и там. И се научих да бъда по-отговорна за нещата, които върша.